Аз съм Алекс и днес ще играем на някаква игра на геймърки, защото не знам как се казва. Да, ето така изглежда. Малко аз мислех, че за вас тъпа, защото което е тъпо за вас, да. Нека да започваме. Аз съм малко няма да се включвам екрана, защото миналия път, когато си го включих, е доста голям и не мога да го махна. Добре, ето сега. Добре. Доста лесна тази игра. Само че малко губя. Да. Тук е доста бъдово. No! Той се плаши, когато се такова надолу. Това пингвин не знам какво прави. Доста е бъгово. Не. Сериозно. 9. Защо? Добре, този път искам да оцеля пингвина, защото не знам какво прави. No, пак. За мен е малко трудничка. Един път издържах до космоса, даже минах над водата. Не ми трябват водни очила. Водни очила. Ауч, не. Аз не обичам това, че не. Бутнах всичко. И да, тази рибка е много такава, много странна и от нея всичко живо ще се изплаши. Рибка с рок на... как се нарича? Еднорог. Пингвина вече ми е стана любим. Не, щях да оцеля онзи тия парички. Щях да стана богат. 20. Мога да си купя нещо. Добре, доста неща съм купил. Купваме. Да започваме. Само да ви кажа, че тия, ако ги оцелим ледените, ще ни стрелят на високо. Така че, това добре. Това е доста яко, но пингвина е топ. Топ 5 най-опасни пингвини. Да. Какво ме изстреля? През какво минах? Да. Слушай. Това беше много яко. Да ви кажа. Не. Беше много яко. Само през колко неща минах. Не. Добре. По-спокойно. Сега. Не падай, не! Тук ли съм? No, тук е пълна лудница. Да. Видях една електрическа змиорка. Що бе? Ще се върнем след малко, когато спечеля 50 пари. Не. Ще се върнем след малко, когато спечеля 30 пари. Връщаме се след една секунда. Хора, да ви
кажа къде отидох в космоса. Вие видяхте ми изобщо. Още не съм събрал 30, но исках само да споделя камера, да видите. Сега паричките Добре, ще се върнем пак. Добре, хора, не се върнахме с 30 няколко, а с 49. Добре? Малко страничко, но нещо не било. Да си купим нещо, което е. Добре, това не може да си купим. Беше много яко в космоса. Там даже изплувах над водата. Ама не го заснех, защото аз мислех, че го заснемам. И да. Да, много съм тъп. Да. Добре, вижте го. И сега може би исках да излетя там към космоса. Само да не справя още малко. Не падай! Дано не отиде на нормалния свет. О, супер! Снорхел! Над съм. Жалко. Това е доста гадно за мен. Не можах да оцеля тази минута. Много беше такава. Обичам това. Юху, да. Много са. Добре, тук съм взел неща. Това кученце. Добре, сега пък повече парички. Не повече. 12. Защо ли пък не? Чакай за малко. Само да ви кажа още малко. И трябва да тръгвам за едно нещо. И да. Значи още 3 дни. Или не? Не знам дали още. Това е факт, че не стрелва. Супер! Добре, това е гол. Това беше гол. Да много се справи с нашата. Не, още много малко. Добре. Ама света защо не горели лав? Това не е космоса. Над небето е космос. Още малко. И си струва това. Не обри така да. Нашата шушуар ме бутна и аз се бутнах наляво, след това отидох надясно към шушуара. Добре, още една игра. Още няма. Като питах... Още съм засранен.
защото ми показах как влезнах на водата. Да. Аз 1000 пъти поне съм идвал тук. Само 4 пъти съм идвал в космоса. На водата и 4 пъти. О, добре. Добре. О, аз съм... Това не беше това беше окупът. Ау, тук има скен. Добре. Ау, но. О, бургерите ме спасиха. Благодаря в бургери. Нещо върху. Да. Нещо да ми препоръчвам. Надявам се този клип да ви е харесал, ако е така да ви ставите един лайк, да се абонирате в моя канал и чао, чао. Хайде. Чао, чао.